Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Радостин Сарин се интересува от това, защо Макс Верстапен се представя толкова по-добре от своите съотборници в продължение на последните години. Той ли успява да бъде дори по-добър от качествата на автомобила, да вземе повече от него, или просто неговите съотборници бяха значително по-слаби от него и колата не им пасваше. Значи, факт е, че целият отбор на Red Bull в момента е изграден около Макс Верстапен и те се опитват да извлекат максимум от неговия талант. Колата се строи в немалка степен, така че да бъде удобна за неговия начин на каране. Но неговия начин на каране от една страна наистина е специфичен, всеки пилот има специфичен начин на каране, но той не е, как да кажа, толкова особен, толкова различен, колкото е да речем начин на каране на Себастиан Фетел. Или просто Алекс Албан в миналогодишния сезон, преди това и Гасли, в някои състезания успяват да направят така, че колата да бъде бърза и тогава, когато те я карат. Факт е наистина, че доверието към тях, към Гасли и към Алекс Албан в самия тим не беше същото, каквото те имат в избора на настройки, в избора на решения на Макс. Така че тук също може до някъде, ако приемем, че стила на каране, разликата в стила на каране носи някаква загуба от десета, да речем. После слагам още една десета от това, че примерно отбора не изпълнява на 100% желанията на своите пилоти, защото смята, че колата ще е по-бърза с начина, по който те се конфигурирали. След това вече работата с гумите на всеки един от тия пилоти и горе-долу се получава тази разлика. Сега с Перес тази година нещата изглеждат доста интересно, защото Перес е с огромен опит. На Перес не мога да му кажа, както на Алекс Албан, не, ние няма да променим това. Най-малкото, защото Перес, качвайки се в колата, правейки няколко обиколки в тренировките, може да усети конкретно какво иска да се промени. Той може да го формулира пред тях. И затова полека-лека той започва да намира скорост и в квалификациите. Не онази, която има Макс. Той може би дори няма и таланта да бъде толкова бърз в една обиколка, но започва стъпка по стъпка да се приближава до него. Свиква с колата, свиква с реакциите и с начина на работа на аеродинамиката на този автомобил на Red Bull с високо вдигнатата задна част, спрямо това, което той познава в Racing Point, където шасито беше близко до Мерцедес, много по-хоризонтално. Въздуха работи по различен начин и всички тези елементи стъпка по стъпка трябва да бъдат така в хармония, да започнат да работят, за да има резултат. Иначе в състезания Чеко по принцип работи много меко, много финно с гумите и обиколка след обиколка прави равномерно представяне и скоростта му е доста добра. Сега в сериите от обиколки, примерно в Баку, може да се направи анализ на това колко реално той беше близо до Макс в практически една голяма част от надпреварата. Дистанцията между тях оставаше 3 секунди и половина. Факт е, че Макс пазеше колата, пазеше техниката, независимо, че стигна до спукването на тази гума, но представянето на Перес винаги е било по-добро в състезанията. И от тук насетне ще бъде много интересно, когато вече виждаме как всички нови пилоти в нови автомобили трябва да свикват и свикват постепенно с работата си с тях, как в следващите надпревари, във втората половина от сезона, Перес ще се представя и в квалификациите. Да, и самата кола на Red Bull тази година не е така трудна за каране, както беше миналогодишната. Просто Алекс Албан нямаше никакъв шанс да свикне с нея. Просто беше една голяма борба, в крайна сметка. Сега колата е по-балансирана, по-лека за каране и Чеко мисля, че успява доста добре да се адаптира вече към нейните изисквания. Да, тук, там може би трябва и той да променя стила си на каране, както примерно Дани Рикьярдо задължително трябва да направи, защото се вижда, че разликата между него и Ландо Норис е огромна. Така че има ги тези елементи, но тази година нещата наистина изглеждат много по-добре.
балансирани в отбора на Red Bull, колкото бяха в предишните 2-3 сезона. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.